90. Диляна се изравнява с Галина Белоглазова. Идва последният шанс на Анелия. Чакаме десетка. Само десетка и нищо друго. И когато се напомни за пророчеството си, Бяхме успели да се нарадваме, когато извърнахме, че Мария Вигова плаче. Но това не бяха сълзи на радост. Какво беше станало?
беше станала паузата, без извънредно викан техническият комитет, 3 гласа за, 2 въздържали се и 2 против, за втори път бе коригирана оценката на Галина Белоглазова за лента. С тази десетка тя догони нашата Амелия.